Халелуя! Слава на Бога! Амин. Слава на живия Господ Исус Христос! Исус Христос е Господ! Амин. Здравейте, Наистина. брат! Моля ви се да се представите, как се казвате, на колко сте години и Казвам откъде се сте? Иван Ангелов, повече ме знаят като Вайко Ангелов. Съм на 37 години от град Ихтиман. И Халелуя! благодаря, че Бог ме срещна с хора като вас. Първо. Благодарим на Като- Господ Бог за всяко едно нещо, да. което прави. И имам свидетелства за Господа, чрез които доказва Бог, че е още помежду нас. Да пази. Халелуя. Благодарение на Него попадаме в такива трудности, чрез които разбираме, че няма сила, която да ни отдалечи от Бога. Халелуя! И затова свидетелстваме, че каквато и ситуация да попаднем, както Даниил след лъвовете, лъвовите. да, в рова, много често ще попадаме ние в нашия живот, християнския живот, в такова положение заради вярата си. Така е. Изпитвани, но ние тя да продължаваме до край. Да, така е. Винаги, когато имаме атаки, когато имаме лоши ситуации, винаги след това идва нещо И ще добро. кажа защо имаме атаки, защото Точно. змея отиде да воюва против останалото потомство на жената, които пазят Божите заповеди и вярата в Исус. Халелуя! И за Нека това сега да ни разкажеш, да го хванем от начало, Добре. нека да ни разкажеш за твоето прекрасно свидетелство, какво се случи преди няколко години. Да. Да, Ми страдах от гърлото и много често само намерих абсцес в гърлото, който не можех да преглъща, той ми запушваше дори ушите. мгм, Ми почистваха с тръби, дори ми чупуха предния зъбите с тази тръба, което само изкарват гнойта, но не могат да намерят тази причина, която беше. И това беше 8 години, което тук го пише. В да. продължение на 8 години все така бях. Нашия брат ни е докарал епикризите, с които Да, казват да. за свидетелство на Господа, Да. какво се е случило с Да. неговия живот. Точно каквото е описано по епикриза, че 8 години са ви чистили този абсцес от гърлото. Да, но не намериха източника на този проблем. Да. De facto той е имал само изчистване, но до Да. там. Да, и Проблема се е завръщал постоянно. да, и така си страдах дълго години. След това, което аз реших да си правя ехография, което е това. Мгм. Ехография и тогава виждаме киста, възели и щитовидната жлеза, които ми пречат и ме запуших от всякъде. И предстои голяма операция. Значи 2021 година по документи виждаме, че вие сте направили ехография и там е отбелязано, че имате голяма киста. Киста, възели и щитовидна жлеза, които тези трите проблема трябва да се И махат, чистят, да се махнат от вас. от гърлото ми, да се оперират и да се изчистват. И какво се случи тогава? Защото всеки родители, притеснени, нали, когато чака операция, търсиш най-добрите лекари. Да. Търсиме най-добрите лекари 2 дена. Имахме време да търсим най-добрите лекари. Намерихме накрая лекар, който взима повече пари и най-добрият в София. Да, но аз си знаем положението, защото аз опойката няма как да издържам, защото аз през тези години аз не съм се хранил изобщо от твърда храна и съм лишен от храната, но не и от словото, което ме държи с още жив. Слава на Бога. Да. Да, вие заради този абсцес, който реално не е бил абсцес и постоянно киста, са ви да. чистили от гърлото гной и разни други неща и след счупване на зъби, нямало е как да се храните нормално. Експерименти, докато аз само реших да правя след тия 8 години ехография, за да виждам какъв е проблема с последното изследване, защото Мгм. правихме всичко друго, но не и това. Да. А лекарите не се сещат. Тогава се сещам, отивам да си правят изследване. И тогава вижда, че киста, възели и щитовидна жлеза, които трябва да се свърлят направо от гърлото, което ме запушиха и Това е била основната причина да. за вашите здравословни проблеми. Да. Но след 2 дена, който намерихме най-добрия лекар, нали, който ще му оперира, който му утешава, че има системи, които ще ме държат жив, кръвното, сила ще ми дава. Прибирам се и сутринта ми предстои операция. Мгм. И аз цяла вечер, разбира се, гледам детето си. И всяка секунда виждам, че нали, сено ми е последна. Утре отивам и не знам дали ще се върна жив Да. от тази операция. С сърцето имах проблеми, които ще свидетелствам по-напред за това. И затова аз се съмнявах, че не можех да издържам тази операция. И ставам сутринта рано, излизам от стаята, защото докато гледах детето, винаги е разочарование, а неприятелят това иска и почва нападение.
Аз излизам от тази стая сутринта в 6 часа в една планина. Отивате на едно От уединено място. място, да. Това ми караше духа, това го направих. Мгм. И отивам с този документ, как на вас го представям, Да. паднах на колони и казвам: ето Господи, ти, който ми избави от толкова много проблеми, сега ми намериха тази киста, сега отивам 7 часа в болница да ме приемат, за да ме оперират. Мгм. За тези 8 години страдания намерихме тази киста, което аз реших да си правя това изследване. Но, Господи, аз знам, че само отпойката ще му убие. А това голямо нещо, за да премахнат от мене, а как ще се възстановявам? Нападение, страхове. Искате да кажете, че вие като сте отишли на тази молитвена планина, сте били изпълнен с страхове. Да, запълна се страхове. И както с вас говоря, така, нали, с молитва си говоря с Бога и показвам това изследване на скърбен. И оплашен от опойката, защото опойката, дали ще се събуждам дори от опойката, а не камо ли от другите неща, които ще ме оперират. И по време на молитва сълзи, след това Святия Дух, че като електричество, когато те фаща електричество, целият се тресеш, аз не усетих краката в земята, когато се тресех. И тогава се появиха езици, аз почнах в молитва да пея на чужд език песен, която в ума си знаех, че тази песен, а устно не знаех дори това, което е. И Бог ми изпълни толкова със Святия Дух, когато дойдох в тази планина с такъв страх. И когато ми изпълни със Святия Дух, почнах да се моля на език тайни с Бога и почнах дори да пея песен на чужд език. И този страх, с когото ти дойдох, с такъв страх, който дойдох в тази планина, след тази молитва, след това нещо, тази среща с Бога, този страх е абсолютно изчезнал. И аз слизам от тази планина, слагам си слушалките, защото сега се прибирам, 7 часа вкъщи, слизам от планината, сега майка ми и жена ми всички плачат и гледат ме сено запослено, ме гледат, понеже знаят, че и сърцето ми не е добре. Човешките гледат и те изпращат на сигурна смърт, а те не знаят какво Бог има за тебе. Да, и аз слагам си слушалките, за да виждам страданията между другите хора. Да. И те гледат, че съм щастлив, радостен. И тях успокоявах. Да. И влизаме в тази болница, те ми вадат саковете, нали, дрехите, които да ме настаняват тази болница. Но преди да ме настаняват дори, влизаме в кабинета на този лекар. На доктора, да. Да, в кабинета. И ми прави биопсия. Тук с игли, да вземе материал от самата киста. Да. Кистата, която я открих, аз от само себе си направих това изследване. Докато 8 години само тръби ми фърлиха и чупиха зиби и железа, което нямах и спасение, само тормоз. Да. Благодаря на Бога, че поне открихме това. Аз се радвах, когато ги открихме. Но после дойде и страха. Но, когато имах среща с Бога в тази планина и Святия Дух, нямах страх и казах така: Господи, дори да ме оперират, аз знам, че ти ще ми покажеш някакви тайни неща и ще ме събудиш. Дори да умра, ти ще ме събудиш обратно. Защото ти ме докосна и ме подпечата с твоя печат. С вяра. Страха, да, с вяра и страха нямаше го повече в мене. Нямаше власт над вас. Нямаше как. Да. Святия Дух изпълнени. Просто забравяш за всичко, когато си в Святия Дух присъствие. И при биопсията, за да ме настаняват на стаята, първо ми правят биопсия. Вземат материал и да ме настаняват до тази стая. Но, брати и сестри, още при това изследване, самия лекар търси и не може да се увери. И ми казва: стани тук, не мърдай, отива, вика други лекари. И двама лекари търсят тази киста и ми казват, че я няма. Изчезнала е. Аз повярвах още преди да ми казват, знаеш ли кога? Когато те почнаха да търсят и се гледат в очите. Когато почнаха да се гледат в очите и да търсят, аз тогава разбрах, че я няма. Преди да ми казват те от своята уста. Реално става въпрос за 2 дни разлика. Да.
Ти 2 дни ти откриват Да. тази киста, Да. която трябва да се оперира по спешност, намирате най-добрият доктор, болница, настаняване Да. и в един момент става паника, почват да се Когато питат какво се какво случва. стана и гледат, сега взимат епикризата и гледат я тука, а сега я няма. Да, кистата просто е изчезнала. Няма. Всичко станало. И казват, прибира се вкъщи, живей, радвай се на живота. Това, което ние виждаме тук и видяхме преди 2 дена, вече го няма. Не знаем Халелуя. какво стана. Но Алелуя. те не знаеха, но аз знаех какво стана, когато имах среща с Господа. И това са велики чудеса, които ние преминаваме. Но 8 години съм страдал и не знаех за какво. Даже в такива ситуации съм попаднал, които ви казах по-напред, нали? Да. Може да разкажете, Може, да разкажете напълно, спокойно, добре. да. Тук, И което се прави е за Божия слава. за период от тия 8 години, тъй като не могат да открият вече причината на този гной, решиха да седат за малко време в клиника за душевно болни. В психиатрична клиника. Да, за да може да се опитват поне и там с някакви лекарства да ме накарат да не мисля за тука. Да, но аз когато влезнах там, не съм взел и лекарства. Оставиха ме няколко дена така, виждат ме и Наблюдение. Да. виждат, че не съм за нищо. И се чудят те за какво съм там. И вечерта лягам и слагам си Божието Слово тук на гърдите и си плача. И казвам, Господи, още деца нямам, още това нямам, защо минавам толкова много страдания? И защо съм тук, като аз знам, че имам нещо в гърлото? Да, не съм за психиатрична Аз знам, клиника. че имам нещо в гърлото, а защо съм допуснат до тук? Добре, Господи, хората, лекарите не ме разбират и не виждат. Но ти знаеш проблема, защо съм тук сега? Защо ли бях там? В тази стая имаше един човек, който страдаше от черни мисли, искаше да се самоубие, такива неща. И ме събужда през нощта и казва, помогни ми. И аз ставам с Божието Слово, като винаги би беше тук и така лягах, защото не знаех защо съм там. Да. И в други изпитания, а Бог знае защо ни праща. Така е. И той, когато почна да ми се моли, да му помагам, за да си слага край на живота, защото тези черни мисли го притесняват и го мъчат. И аз му казах, виж сега как ще ти помагам. Дори угасих и лампите в стаята. Не знам защо. И взех Божието Слово. Почнах да се моля на този човек. И казах, Господи, ти, който ми царяваш и живея според Твоето Слово всеки ден. И моят хляб е Твоето обещание. Бях тук допуснат, но не на празно. Сега ти ще ми докажеш още повече, че съм Твой, а тук съм заради Твоята воля, аз да се моля на този човек да бъде изцелен. И когато се молих на този човек Божието Слово, той беше заспал. Аз бех целия в пот. Вир вода с молитва. От тази топлина, която ни топлеше. Когато приключих молитвата, виждам го заспал. Завих го, сложих се Божието Слово в градите, отново лягам и гледам към небето, през прозорците викам, за това ли ми изпрати тук, Господи? За това ли беше допуснат от Тебе, дори да бъда в такова положение? В психиатричната клиника, да. А ти искаш да ми покажеш, че имаме власт. Ти казваш в Лука 10 глава, че имаме власт и сила. Затова ли ме допуснат тук, за да виждам, че имам сила и власт? И лекарите след това викат, ти не си за тук, повече не идвай тук. Тогава се прибирам пак вкъщи и нямаме други изследвания. Всички са направени, но само нямаше ехография. Да. И аз се сещам за нея. Сещам се за тази ехография. И отивам и си плащам на лекаря, който беше, нали, там. Лекуващия, да, за момента. Плащам си за момента кой ще да и колко пари ще, защото последната ми надежда беше ехография. Да. И тогава виждат тук, ми дава тази снимка, да. с киста, щитовидна жлеза, която не работи, и възели. Имаш, вика, 3 проблема, плюс кистата, което. И аз тогава първо се зарадвах, че открих проблема. Вече няма да ме пращат насам и натам, а после осъзнах защо бях там, за да освободи чрез мене
този човек там. Бог винаги има планове. Да. Бог винаги прави Да, така нещата, когато ние хората се запитваме защо. Бог винаги има няколко крачки преди нас. И тук е важно да кажем, брат Вайко, на нашите брати и сестри, че не да питаме Господа защо, винаги във всяка една ситуация да благодарим на Бога. Да, Така ли? и да го питаме защо сме в тази ситуация, какво искаш да върша за тебе. А не да роптаеме като нашите прадеди в пустинята, ето защо сме тук, там ни даваха червеникък лук и краставици и т.н. Само мислиме за ядене, както Исав продаде провородството си на Яков. По същия начин ние, дори сегашните християни, виждаме, нали, това, което е спъл очите, пота, не духа. Да. И затова искам да кажа... Слава на Бога. Разкажи ни сега, ти си семейен, имаш съпруга, детенци. Разкажи ни малко и за тях. Сигурна съм, че и Бог е работил с тях доста. С моето дете, които имаме снимки, нали ви ги изпратих. Да, разбира се, ще покажем снимките. Идвам от работа и преди да влизам в къщата и си казвам, сега отивам, привличам се, отивам да посещавам братята, които са в болницата. Един от братята са тук при мене. И викам, отивам, привличам се, дори няма да ям, да ги посещавам в болницата, по домовете, да виждам как са. Тогава ще се прибирам, ще вечерям и ще лягам. И при влизане виждам детето изгоряло тук. Да. Изгоряло, да, което ги имате снимка. Да. Питам жената, какво стана толкова? Защо толкова детето изгаряно? И вика, не знам, аз сърно язе, вика, някой свали върху каминът. Врелата вода върху нея пада. Но вижте, пак, нали, почетяхме, че нищо не става случайно. Така е. Защото неприятелят винаги иска да краде твоята вяра. И взимам детето, отиваме в Пирогов. Като видяха, лекарите казват, тя е за операция. За операция тази вечер ще бъде под наблюдение, изследвания и сутринта рано ще оперираме. Още е така. Ще ти дадем сироп на тебе, ти ще дадеш този сироп на твоята дъщеря, ще преспи на твоите ръце и ще ни я предадеш, за да я оперираме. И прибираме се с това дете в стаята, където сме настанени. Да. И детето падна на колене, разтреперена, посинела от страх, че чу за операция, тя на 7 годинки. И аз като опитен, който е, нали, знае Божията сила, който с молитва, че Святия Дух, тази киста беше оперирана. Опит. И си казах, Господи, сега па защо и дъщеря ми? Дали аз нещо допуснах нещо или искаш да ми покажеш още нещо? И детето ме пита мене, татко, защо ти стана така с мене? Да. Или тя не знае какво беше станало там. Самото дете дори не знаеше, че ли какво е станало. И казва, татко, защо така стана с мене? Сега утре операция ме предстои на 7 годинки тя. И ме пита, аз нямам отговор. В ума си казвам, Господи, преди да излизам от моята стая, винаги се моля, дори на всяка врата в дома си, се моля, твоите ангели да бъдат, прилагам кръвта ти. Нищо нечисто да не докосне домът ми, да бъде канарата в домът ми на децата ми. Ти ги нахрани, те са дар от тебе. Да, и още при раждане, преди още да се раждат, аз ги предадох в твоите ръце. Твоята ръка винаги никога не се скъсила. Това, което беше с моята дъщеря, ти имаш план да се прославиш. И дъщеря ми пита, сега какво ще правим тази утре операция? Да. Взех детето, отивам при лекарите, които са там главните, събирам ги и им казвам, че аз се прибирам вкъщи. И те ме посъветват така. Ако се излизаш от тази болница, с тази дълбока рана, това дете може да получава инфекция и тази ръка може и да режеме. Да. И аз им казах, вижте, повече няма да видите. Нито ще оперирате, нито ще я видите повече. Това е последното, което я видяхте. И те викат, ти имаш много велики думи, но освен тази болница в Пирогов, няма друга. Пак ще дойдеш тук и ще ти вземем и вика и пари. Но внимавай, защото ако излизаш с тази дълбока рана, може да се възпали инфекция и може да режем детето, ръката на детето. Да, по снимките се вижда колко сериозна е била раната. Да, снимките, които показах, да. И аз никога не бях посрамен, когато се надявах на Господа. И казах, моя брат ми чакаше, вика, и той идва на свиждане. Аз взимам и се тръгвам. Той вика, какво стана? Той викам, брат,
Аз, който преминах толкова води, планини, препятствия, дори сърцето ми искаха да ме сменяват, не го смениха. Мене не му допусна да ме оперират от киса, той оперира чрез Святия Дух. Сега трябва да преспивам моето дете с опойка и тя да се бори с тази опойка в моите ръце, къде е моята вяра? За какво служиме? Влизаме, излизаме, а вярата не градиме в себе си. И аз казвам на брат ми, виж сега, утре сутринта тази рана няма да видиш. Бог ще се прослави. Както винаги в моя живот се прослави, този път пак ще се прослави. Алилуя. И прибирам се, братки и сестро, с тази дълбока рана, която ще покажете по-напред. Детето цяла вечер един път не стана да каже боли ме. Един път не стана да каже татко боли ме. А нас, когато ни боли зъб, не знаем какво е. А при тази голяма дълбока рана, изгорело месо на детето, един път не стана да каже татко боли ме. Аз над нея цяла вечер се молех с попелни сили до сутринта. Бог дице ѝ, че няма да бъда посрамен. Че ще докаже, че Той е с мен и в домът ми и при децата ми. Няма да бъда посрамен. И когато отворих превръзката на детето, видях, че е затворена. И цяла вечер детето не каза един път боли ме. Въпреки това, въпреки че раната беше оздравяла, аз цял ден радост, пееме вътре с жена ми и се радваме за поредната победа, защото нашето наследство е от победа на победа и свидетелства от Господа. Това е нашето наследство. Да побеждаваме и да свидетелстваме, че съществува и е между нас. Амин, точно така. Моля, продължи за детето. Наистина, сигурна съм, че братите и сестрите ще бъдат насърчени с това голямо свидетелство за Божия слава. И вечерта приспивам детето, съвършено изцеление, нощеска, късно взимам Божието Слово, отивам от външната врата до всичките стаи, благословявам всяка врата в името на Исус, прилагам кръвта на Исус и думата операция повече да не чуя на децата ми. И отново Бог показва, че с мене и молитвата ми не отхвърля. Той го доказа с това и царение. Слава на Бога. Аз сутринта не бях посрамен да отивам да оперират това дете. Въпреки това, аз докато се помолях късно вечерта, защото това е радост, ти не искаш да спираш и молитвата. Така е. Оставих Божието Слово до мен и легнах на дивана с голяма радост. И усещам късно вечерта в стаята, дано всеки да повярва. Бог не е илюзия, не е театър. Не е театър, да знаете. Бог е истинен. Амин. Истинен. Въпреки това изцеление, аз съм доволен от Бога. Не ми трябва друго знамение. Това е достатъчно. Абсолютно. И усещам в стаята много голямо нещо силно в стаята присъствие. И се обръщам да виждам това присъствие в стаята. Виждам човек, който седи, Божи Господи. Виждам човек седи до мене и ни гледа. Докато аз се моля, той до мене и ме гледа и гледа децата ми. И аз го питам, какво правиш тук? Защото не е нормално ти сега заключваш две врати и виждаш нощеска при тебе човек седнал и те гледа. Да. И аз го питам, добре де, виждам не стори нищо лошо, децата спят. А той само ни гледа и че ни се радва. И го питам, какво правиш тук? Пак как си възнал? Викам, интересно ми, защото две врати са заключени. И ние не усетихме. Ти как възна? А ние спиме толкова спокойно. Аз се молах на детето ми цяла вечер. Ти седиш тук и ни гледаш, го даваш ли? Попитах го 2 пъти и той ми отвърна така. Аз винаги съм тук. Аз виждам тебе ти как скърбиш с твоите деца. Въпреки това съвършено изцеление. Вижте колко сме ценни пред Бог. Колко сме много ценни, които ние се подценяваме. Ние се подценяваме, но пред очите на Бога сме толкова много ценни. Аз съм много доволен. И не се върнах сутринта да оперира това дете.
Слава Той я Богу. и чистил оперира. Сутринта беше тази рана затворена. Халелуя. Въпреки това ми се яви в стаята и ми казва, докато аз го питах как знам през две затворени врати, той ми казва: аз те наблюдавам ти как страдаш с твоето дете, докато я преспиваш. Тогава се хванах за главата и не знаех дори къде се намирам. Докато гледам пак на същото място да го питам някакви неща, няма го. В същото място остана Божието Слово. Халелуя. Остана там Божието Слово. И не знам с какво толкова заслужихме Божията любов. Не знам. С какво толкова заслужихме Божията любов. Разкажи ни сега, брат Вайко, през тези всички години, които се тормозил, чупили сте зъбите, разбрахме абцеси, ни доктори казват, други друго, след това операция на Попаднах в киста. такива болници, които ако беше слабо психическо състояние, ако нямаше основата на вярата, къде ли щех да сам, когато попаднах в такава болница. Да, Но аз попаднах в такава болница, защото, виж, Бог дава изпитание според твоята сила. така е. И той искате, ще там да ме изпитва, да ме пробва и да виждам, че действително имаме силата и властта над врага и над всякаква болест. Да. От колко години си вярващ? Сега ще кажа по-накратко. 2005 година бях в Испания, тогава бях някъде около 17 години. 17 годишен. Да, Да. но аз още преди това, от детска възраст, моята баба отиваше на църква и виждам как се молеше. И това винаги това ми беше. Да, привличало те. Да, привличаше. Не други неща, не друго. И когато бях в Испания на гости при моя дядо и баба, която беше вярваща, бях на гости 2005 година, бях 17 годишна възраст. И когато виждах църква, когато виждах народ, когато се моли, аз тичах при тях. Моите приятели идваха при мене и ме караха на дискотеки, на други места. Аз си вадях от моите джобове пари, да им давам пари, за да отиват по дискотеки, за да може да му остават свободен. Аз бивах по църквите, защото това ме караше да се радвам. На тебе ти е носило радост да отидеш на църква, да се помолиш с народа, а не да отидеш на дискотека с твоите приятели. Да, и забелязах там в Испания, и сега още го правя там, нощно бдение. Още го има там, нощно бдение. И те, когато ми казаха: брата, ще дойдеш ли ти с нас, да се помолиме, имаме нощно бдение. Аз се зарадвах. Те помислиха, че ми доскочат тия 2 часа, че ще се тръгна, а те искаха да съм с тях. И когато чух, че иска да съм с тях, и цяла вечер в молитва, аз се зарадвах. И забелязах при тях само това служение, което беше много хубаво, когато продължаваш тази молитва. Верижна молитва. Ти усещаш толкова близо Бога, както Мойсей имаше среща с Бога в планината. По същия начин ние продължителна молитва имаме среща с Господ. Искам сега да насърчиш братите и сестрите, какво обещаваш на Господ Бог, ще правиш от тук нататък, какво дело ще има за Него. Виж от колко работи те е спасил, от толкова много операции, които е трябвало да предстоят, от детето ти, от тебе, от съпругата ти, защото живота ти е изпълнен с има и още, ако искате да го казвам. Да. Давай, времето е твое. Както подчертах, нямах деца 3 години. 3 години нямах деца. С последното изследване, което правихме с моята жена, и отивам да взема това изследване сам. Защото понеже ако чуя някаква диагноза и жена ми, която е неприлична, неприятна за общители, да не се притеснява. И казах: аз отивам сам да взема тези изследвания и ще ти кажа какво стана. Какви са тези изследвания, каква е причината, защо нямаме деца. Тия 3 години имахме деца чак на 4-та година. Но виж как станаха нещата. Отивам да взема това изследване и лекарката заключва вратата, за да не ме чуят и другите. И ме пита: ти имаш ли граждански брак с твоята жена? И казах: разбира се, защото аз трябва да имам граждански брак. Да, бе, знаемете, вика, сега ти трябват 500 лева или повече за развод. И викам: защо? Пък направо преценихте за развод. Ето ви изследванията, вие двамата никога няма да имате деца. Аз се прибирам с тези изследвания, които не показвам на жена ми. И казах, че нещо нормално,
Не е нищо фатално, но ще имаме деца. Ти се Не, успокоил. да, успокоих и, но това го криех една година. Още една година, четвърта година. И на четвъртата година, тогава вече разбираме, че е бремена, но вижте как разбираме. Аз, както преди казах, с кистата, Да. когато се оплаших да му оперират, защото сърцето ми не е добре. С нещо с митрална клапа, нещо друго, лекарите се знаят, доколко знаят, не знам, както с кистата ми направих. Бог знае. Един Бог знае, той не сътвори, той знае вътрешността ни. Точно така. И аз повече от 3 стъпала не можех да вървя. Правих 1, 2, 3 стъпала и не можех. И почнах да плача, и ме взимаха на ръце и ме качваха на стаята. И дишането ми беше с маркучи. Ми казва, че съм за смяна за сърцето или за батерии. И виждах около мене в стаята всичките други, които имаха батерия в сърцето и с дистанционно управляваха пулса им. И те сами взимат бира и пият и ме успокояват, викат: "Ето виж, брат, Вайко, вика, няма такова нещо опасно, няма страшно, няма опасно, пием бира." сме, да. Ето дори бира пиеме, спокойно, ти си по-млад от нас, не е опасно. И виждам лекаря как идва и с дистанционно оправя пулса им. Те ме успокояват. И аз се чудя сега как ще преживявам тези неща. Отново операции, отново пък какви неща, докато пък нямам деца, па и сърцето ще сменяват. Господи, какво да направя? Какво да направя? Или Господ чака ти да се откажеш ли, или другия чака в дадени от изпитание да го похулиш ли? Ти пазиш дадени неща, които са ценни пред тебе за Господа, а защото така ти се случват на тебе, нямаш деца, сега сърцето ти сменяват. Да, откажи се от Бога, похули го и т.н. Да, нечестивия чака само. Да, но вижте, Бог не ни е длъжен. Което достатъчно направи за нас, даде сина си, който ние все още виждам как се подиграва народа. Дори участваме в Господна вечера и виждам на същия месец как седи, яде и пие. Нямаме страх от Бога. И с какво заслужихме Божията любов? А сега аз да застана и да задължавам самия Бог: дай ми деца, дай ми сърце, дай ми финанси. Аз кой съм да задължавам Бог? Достатъчно ме държи жив. Той, ако преценил, ще ми даде и деца. Никога не съм в молитва настоява: Боже, дай ми деца, защото си длъжен, понеже си Бог, който дава. Не. Ако заслужавам, очисти ме, употреби ме, ако заслужаваме, дай ми. И казаха ми, че сърцето е за смяна или за батерия. Защото повече от 3 стъпала аз не можех да вървя. И му оставиха вкъщи за малко време, за една седмица, и казват: "Остой вкъщи една седмица да се успокоиш, не прави нищо, лягай, чакаме лекари от Европа, които ще идват да ни помагат, защото си твърде млад." Това бяха думите на лекарите. Да. Твърде си млад, какво ще правим с тебе? За батерия ли си, за сменяна на сърцето ли си? Просто не знаем как ние да решиме. Имаме специалисти, които заедно ще решиме за това. За една седмица вика: "Постой ти малко вкъщи." Но тази седмица, упование на Бога, продължаваме да се надяваме. Вижте, може би в това изпитание, което нямах деца, пък сега и сърцето трябваше да сменяват, аз трябваше да се отказвам от всичко това заради тези проблеми и да застана и да кажа: "Господи, аз продължавам да вярвам в Тебе. Аз продължавам да вярвам. Ти имаш план, врата за мене." Въпреки всичко ти се обувал на Божието Слово, на обещанието. Чакам на Него, защото аз никой не съм да задължавам самия Бог какво да прави с мен. И ти през тази седмица си ли беше вкъщи, почиваше си с Божието Слово? Молех се и чаках Господната милост. И когато отидох след тази седмица, идват от Европа тези лекари и почват, изследвания, ехография, да. Почват, и аз ги виждам сега тези лекари, които идваха от Европа, усмихнати. Да. Когато гледам някой нещо и почва лекаря, по физиономията. И гледам, смихнати, майтапът се. И аз така казвам: "Може да питам нещо?" Тя вика: "Да."
А как ми е сърцето? Добре ли ми е? Тя вика, защо питаш вика това? Само питам, викам, дали ми е добре сърцето? Добре ти е. И повече не съм попитал нищо, защото разбрах, че Слава на Бога. И след това изследване, а другите лекари, предишните лекари, които чакаха другите лекари, се събират на едно място с тези изследвания. Изследванията от период на една седмица, Да. с двете, както Моисей застанаха така, с старите снимки, с новите снимки, и застанаха така, като Моисей застана на народа. И казва, какво вика това нещо? Има вика сила някаква. Има сила помежду нас. Вижте, вика, на тези лекари, които бяха от Европа, Да. вижте, вика, за една седмица старите изследвания, които ние искахме да смениме това сърце, или да му слагаме батерия. А в това изследване, дори не за лекарства. И се удариха на главата и така с изследванията. Слава на А аз нямах думи дори да казвам нищо. И тогава, на същата седмица, разбираме, че жена ми е бременна. така. И тогава разбираме, че жена ми е бременна и на 2 месеца. Колко е велик Господ Бог. Трябва да издържиме. Трябва да издържиме и да се надяваме на него. Амин. Да не похвалиме, да не роптаеме. Виж, Бог когато изведе народа из пустинята, Бог искаше да им дава духовната храна. А те роптаеха за червеникав лук, за краставици. Съгласни бяха да напълнят плота си, желанието на очите си. Бяха готови да ги бият, да ги тормозят, само да напълнят корема си. И това се продължава. Затова и казва Библията, този, който е роден в път, гони този, който е по дух. Затова ние, макар родени по път, гониме този, който е по дух, защото ние тук сме временни гости. Нашия дом е горе в небесата. Ние сме тук да представяме нашия Господ Исус Христос, да продължаваме да свидетелстваме, че е между нас. Точно така. Точно така. Брат Вайко, беше ми много приятно. Ти разказа толкова много неща и интересни факти за това как Бог е повлиял в твоя живот, живота на съпругата ти, на детето ти. Да. И изобщо като цяло Бог има толкова много добри неща. Но аз сега искам да кажеш на братята и сестрите, какво ги насърчаваш, за да може и те да видят от тези чудеса, които ти си изпитал? Братя и сестри, аз, този брат, който е с мен, и той може да свидетелства за това, което казвам. Поради тези кисти и поради тормозите, които имах 8 години, припиха ми зъбите с тези тръби, гърлото ми нараниха. След 8 години бях затворен в едни болни хора, които искаха едни неща, но аз там се помолих за тях и се бях освободени. И ви насърчавам, брати и сестри, и ви свидетелствам, че Бог е жив. Също свидетелствам за тези думи, които Господ каза в пустинята на Сатана. Човек няма да живее само с хляб, но с Божието Слово. И аз свидетелствам за тези думи, защото аз поради толкова много страдания, експерименти, аз не знам какво е храна. Храната, която искаше народа в пустинята, лук и тие другите неща. Аз не знам какво е тази храна, но Бог ме държи чрез Своето Слово. И свидетелствам също за тези думи на Исус, когато каза на Сатана, отвърна с писано е, човек няма да живее само с хляб, но с Божието Слово. И аз свидетелствам за това. И този брат, който е с мен, идва да работи моята работа. Моята работа е вържа арматура, фундамент. 1 година. Той идва един ден с мен да работи и се отказа. И гледаме в очите и казва, човек, аз сега виждам и се уверявам, че тук при мене, и казва, виждам, че Бог работи с тебе, Бог те държи и те храни. Халелуя. Той работи с мене, а е здрав човек. Искаш да кажеш, брат Вайко, че след толкова примежи, които си преминал, след всички тези неща, ти не си можел да преминеш 300 пала и са ти взимали на ръце. На ръце ме взимаха, да. Ти сега работиш в строителството, тежка работа и нямаш никакви проблеми. Да, и пия само течности, но аз се осланям на Божите обещания. Халелуя. Бог, Исус Христос каза на Сатана, че няма да живеем само с този хляб, но с Божието Слово. И аз свидетелствам за думите на Исус, че живеем чрез Божието Слово. Амин. Аз вярвам, че ти и твой дом ще служите на Господа. Колкото обещаваме, брати и сестри, знаеме, че сме
в пот и кръв, сред река и шлъв, който иска да краде вярата ни. Искам да кажа следното. Нека да бъде Твоята воля, Отче, както на небето, така и на земята. Утрешния ден да бъде Твой. Направи с мен това, каквото искаш ти. Аз няма да кажа нищо. Това трябва да кажем всеки ден, всяка вечер, всяка сутрин на Бог. Халелуя! Колко хубави думи, наистина насърчителни. Нашите брати и сестри, нека да бъдат насърчени с това прекрасно свидетелство на брат Вайко от град Ихтиман. Нека Бог да благослови него и целият му дом и да чуваме още нови свидетелства и неща, които Господ Бог прави във вашия живот. Да, има, но нали, трябва и жена ми да идва за свидетелстваме. Разбира се. Кое е станало с нея, с нашето дете, което Бог го върна обратно в корема и... Ще очакваме и вашите съпруга и нови свидетелства, защото Бог е велик, Бог е верен и Бог винаги прави неговите си неща на неговото време. Амин. Амин. Халелуя. Слава на Бог. Слава да бъде на Господа. Бог е велик. О Боже Господи, святи Татко, аз те моля, Отче, както се отвори очите на слугата на Елисей, и той видя, Отче, огнени колесници покрай Елисей. Но докато той не виждаше с тези духовни очи, той виждаше страха, който беше тяхното нападение. Но когато ти, Отче, отвори духовните очи на слугата на Елисей, тогава той видя огнени колесници около себе си. Отвори, Боже мой, на силите, духовните очи на моите брати и сестри, за да виждат, че ти даде цялата сила и власт над врага и я даде на нас. И Боже Господи, помогни на моите брати и сестри, тези, които се намират в трудности, в изпитания. И защо са това нещо? Защото ти си с тях и самата буря не седи в мястото си, защото ти си вътре в тях и живееш в тях. Води и ръководи, Боже, в името на Исус Христос. Амин. Амин. Халелуя.